Е, така ще почна от това. И Васе, какво става, Васе? Нямам глас. Откъде идваш? Ходя по концерти. Васе беше в Бургас на, как се казваш това, фестивалчето? Кейос в Бургас. Кейос, да. Хаос, бургаския хаос. Ма не Бургас, Бургас. Бургас ли? Да, имам подарка. Подарка. Ебермайкер. Ебермайкер. Как беше? Много добре разцепихме ги. Правихме баровете. Браво. Хората се забавляваха. Да, строежа крю. Не, вова. Супер. Ще се видим с Васе пак утре. Изпратихме Васе. Дойде да се похвали за партито в Бургас и да си поговорим за следващи проекти. В четвъртък снимаме. Страшна работа. Сега отивам на една среща в Rainbow Plaza с един оператор. След това отивам в 1:30 в Paradise Mall с друг оператор. Срещите с операторите са днес, общо взето. За да подредим едни концепции, ще е доста интересно. Но ще бъде нещо страшно. Къде сме? В BTV. Всички заедно. BTV. Снимам за дневния ми влог всъщност. Не знам дали знаете. Знаете. Да, давам ви. Ще поменяме гласа. Да. Тук сме в офиса на BTV, ама не им се говори за влога ми. Всички са много отчаяни. Сърдите, ето ги. Кажете нещо готино. Какво правите днеска? Какво става при вас? Интересно ли е? Знаете ли какъв е мит за хората? Какъв е мит за хората е така телевизията? Вчера един приятел беше на гост и викам утре съм една среща в BTV да говорим и те вау! Такова, някакво епик шит. Ти знаеш, като те питат какво правиш, кажеш, нищо работи. Това е много българско такова, да. Добре, явно не ви се говори. Ние не обичаме много да стоим пред камери, ние сме от хората зад камерите. Вижте къде съм! Централната емисия с Bash Motion. Това е... Какво е? Лице в лице. А това тук е... Сутрешния блок, така ли? Да, и времето ти е там. Къде е времето? Времето е там. А, времето е на зеления фон там, да. А това е Ник Христов, Ник... О, Starbucks и нещо. Ето е, Мариам от Велинград. Здрасти. Здрасти. Как си? Супер! Какво правиш в София? На репетиции съм. Бро. Да пея. Бро. Ще пускаме ли клипа? Да, да. Стана много як. Вижте как се ходи на гости при режисьор. Хоп. Мале, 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 мале. Това е нещо страшно. Това са като тия гръцките, нали? Да. Като тия гръцките сладки. Те не знам как се водят. Такива маслени историйки, масленки се едно. Ей, това е. Благодаря ви много. Мариам, здравей, как си? Супер съм, пак ти казвам. Спокойно, спокойно, спокойно. Тя много се притеснява сега. Не знам, защо се притеснява. Влога ме огледа 300 човека. Мисля, не е кой знае какво. И аз го ползвам, между другото, да си оправям и аз моята дикция и държание пред камера и пред хора. Защото ти така имаш една въображаема публика. Защото реално аз този кадър мога да не го ползвам после. Сещаш се, ако не ми хареса как стои, мога да не го ползвам. Обаче се тренирам. Тук сме на НДК. Ти колко често идваш в София? Всяка седмица. Тук репетирам. Еми пея. Занимавам се с музика от малка. Колко малка? От 7 годишна колко някъде. Сега? Сега съм на 15. Скоро имах рожден ден. 8 години. Да, нали след клипа или... или... Не, преди клипа. Един преди ден клипа, преди клипа, преди клипа и направо имаше рожден ден. Има един мейкинг всъщност. Казва се Велинг... То не е мейкинг. Влога ми се казва Велинград, че сложа някакво лого вътре. Някакъв линк отдолу в описанието. И тя оттам, Велинград, много як град. Да. И снимахме го там. И на тях им изглежда много странно, защото те тия местенци са си ги виждали доста често. Като си обикаляте с градчето, обаче па хората не са ги виждали самите зрители и ще им е интересно. Със сигурност ще им е интересно да го гледате. Кога мислиш да го пускате? Ами мислим да го пуснем някъде към 10 септември или даже 15, точно когато започвам училище. Да. Мисля, че това е някаква хубава дата. Да можеш да го промотираш. Да. Я кажете, кога сте пред компютъра и кога бихте могли да гледате ново видео?
Защото сещаш се, че сега някакви летни сезони, никой не му се стои пред компютъра, а пък вече началото на септември влизат в една такава мале, лятото свърши, депресирам се, вече край. Как ти мина твоето лято? Какво прави? Ох, ами, какво прави? Ходих на конкурси, бях на концерти. Къде? Ами мисля, че бях в Тенериф на конкурс, бях сам Себастиан, в Испания. Къде сте бъде Тенериф? Аз нямам представа. На Канарските острови? Да, да, ясно. Аз не се ориентирам, кой знае колко добре, ама. Яко ли е там? Аз имах едно приятелче, кой живееше там и ми разказва, че има примерно планина, която винаги има сняг на нея. И от тая планина примерно можеш за един ден, ако си нали много богат, с хеликоптер, да караш и сноуборд, след това хеликоптерът се кара да караш сърф промена. Верно ли е това? На Тенерифа има ли голяма планина там? Ами има някакви вулкани там, колкото. Обаче за планина не съм видяла. Също и сега там киноиндустрията много се развива, защото има всякакви местности. В смисъл, имаш на няколко острова и джунгла, и пустинно изглеждащо място, и вулканично място, като примерно се носи на Марс някъде, и плаж примерно. И също време, нали, и сняг. Тоест, имаш... А бълази Калин, целият черен, смисъл, огромни явица, има всякакви... Много ми харесва. Колко време имаше там? А, в Тенерифа ли? Да. Ами за 5-6 дни някъде беше конкурса. Яко. И какво, до къде стигна там? Ами спечелих първо място. Yeah! Яко, браво. Ето гледай, и тия неща никъде не ги знаем, за съжаление. Сега ще ходиш ли на този конкурс, който го организират в Италия, всъщност? Всъщност с Мариам ме запознаха Снежана, Карновски. Карновски студио. Да, Арт-център Карновски. Арт-център Карновски, да. Те организират много такива фестивалчета и конкурсчета насякъде. И сега правят едно в Италия. Орфей в Италия се казва, да. Орфей в Италия, много яко. Ще ходиш ли там? Ами не, няма да ходя. Аз съм по-миналата година ходих и там спечелих първо място и сега няма... Пак първо място, браво бе. Да, си някаква на дъска си, ама... Е, не, нека, яко е, яко е. Трябва да си ги признаваш тия неща. Пазиш ли си, имаш ли си стена на славата във вас, примерно? Ами имам си един раф с медали, купи, грамоти. Прати ми снимки, ще сложа снимки във влога. Добре, добре. Много яко, надъхано младо момиче, което има цели в живота и ще си ги постигне. Съм убеден. Надявам се. Как те намерят хората? Във Фейсбук, Инстаграм? Ами Мариам Маврова, всичко. Мариам Маврова. Мариам Маврова, да. Качвай откъси от клипа, сега може да кажеш по 2-3 секунди. Добре, някакви тизъри. По една секунда, две секунди. Ма такова снимано от монитора, сеща се. Направихме много интересен клип. Много интересен клип. Направихме и сега ще ви тизва. И така. Супер. Кажи чао. Чао.